Ева Брезалиева, Олимпия, да се готви Никол Атанасова. Много силното изиграване на лента направи Еля Шампионка. Ева Брезалиева сега. Мога и днес да не отбележа колко високи изхвърляния прави Ева, колко мащабно играе, как се впуска. Никога не съм я виждала, честно казано, да се пести. Може би много рядко. И дори да съм я виждала.